Доста хора, аз съм фена му и сега играя една хубава игричка, която се казва Константин, с зомбита и не знам си там всякакви чудовища. Ето. Мога да виждам и светло. Аз я преминах малко, ама без да искам забравя да сейфам и затова се появих отново назад. Ама гледайте. Мразя ги. Аре, умря бе, Шимбърн. ОМГФ. Видях му топто лице. Искаш бой, умирай. Някъде чувам още едно. Бе, не ме интересува. Ето. О. Мразя да говори. Но мразя да говори тос. Сега качвам се по стълбата. Они. Они. О, да. Аре, ла. Качи се, ла. Гледай го смотани. Сам си играе с мен. Съжалявам, ако гласът ми е малко гаден, затова станах сега. Днес имам рожден ден и затова и преди не снимах, започнах много, защото не знам, нещо ме скефи, като гледам Paragon Sparkle, The Play или някой друг. Вижте сега, това в тъмното не се вижда, но ако натиснете я, се вижда всичко. Може да ви изпратя линка за тегляне на тази игра в Замунда. Само ако искате на лъса. Аре. И давам ви бокс. Толкова от мен за първи епизод. Довиждане.